Париж Гарден, сграда 2, етаж 2, над магазини. Апартамент 1. Достатъчно голям коридор с възможност за поставяне на пералня и бойлер над нея в ниша, след което не много голяма, но достатъчно голяма баня с тоалетна, от което влизаме в общо отворено пространство, кухненски бокс и ето тази част може да остане за спалня. Апартамента гледа към голяма, широка, красива тераса и отдясно са Lidl и Kaufland.